Здравейте, аз съм Виктория и ще ви покажа как ногтите ви да изглеждат ето така. Взимате едно светло червило, такова, и го нанасяте върху всеки ногът, който няма да изсъхне, и то не трябва да изсъхне по-скоро. Нанасяте така на всеки ногът, който смятате да лакирате по този начин. Ако ви интересуват, те са от комплект. Аз съм прекрасна и красива. Така, взимате едно друго светло червило и нанасяте отгоре. Не се притеснявайте, няма да се сметят, ако са ви важни червилата. Така, сега следва трудната част. Взимате малко лак за ногти, блестящ от Very Bella, и го нанасяте отгоре. Така на всяко ногътче и ще ви се получи това, което ви показах преди малко. И така, ногтите ви вече са прекрасни. Оставите ги малко да изсъхнат и сте готови. Чао, чао, хубавици! Довиждане!